Здравейте, хора и всички останали. Тук има едно хубаво растение, дръвче, храст. По принцип съм го виждал често като храст. Това е по-развита версия. Комарка. На български се казва комарка. Не знам що. Може би комарите го обичат или плодовете малко напомнят на комари по някакъв начин. Иначе на португалски се казва медронио, но ние сега... Медронио. Но ние сега се намираме в южно-източната част на Франция и ето вижте какви са хубави. Вътре е оранжево. Вкусно е, полезно е. И някои култури го наричат мече боровинка, мечешка боровинка. Или пък ягодово дърво. На вкус е сладко, леко такова киселко, свежичко, мекичко. Кората е малко хрупкава и много така покоен ухай. Упокоителен нюх отдава. Прекрасно нещо е това. Пожелавам ви да си го опитате някога.